Истинският виновник? Повтарящите се навици за стимулиране, които с времето притъпяват чувствителността. Но ето и добрата новина. Тялото ви все още е способно на силна функция, просто трябва да го преквалифицирате. Опитайте тези промени. Осъзнато докосване. Забавете темпото и се свържете отново с усещането. Нежна компресия. Насочете кръвния поток нагоре от основата. Метод на паузата. Спрете стимулацията при висока възбуда, за да възстановите издръжливостта. Масаж на перинеума. 2 минути дневно засилват кръвообращението и контрола. Въпросът не е във възрастта. Въпросът е в това как сте използвали тялото си. Време е да обновите подхода си. Запазете този, бъдещото ви благодари. Натиснете бутона за харесване и ако се чувствате непослушни или искате да изследвате нови желания в леглото, проверете този онлайн магазин. Nitalik